23-та задача. Значи завършва на 3, няма как да се дели на 2. За да се дели на 3, трябва да проверим сбора на цифрите. 10, 15, 21, 24 се дели на 3, значи отговор Б. 24-та задача определено не е А, защото числото се дели и на 5, тъй като завършва на 5. Също така се дели и на 25, понеже последните две цифри са 25. За да се дели на 25 може да завършва и на 0, примерно 100, 200, тези числа. Значи там, където имаме 25, трябва да търсим, т.е. или В или Г. Защо не е Г? Защото няма единицата, пък 125 се дели на 1, т.е. отговор В. 25-та задача, отново кратни. Кратните на 2 са самото 2, 4, както виждате, а по точка завършва на 5, значи няма как да е кратно. Кратните пък на 5 са самото 5, 10, 5 завършващите на 0 са кратни и на 5. На 2 е кратно, на 5 е кратно, остана да проверим дали на 3 е кратно, че ако се дели на 3, то е кратно, т.е. 9 плюс 6, 15 плюс 3, 18 плюс 0 си остава 18. 18 се дели на 3 без остатък, това означава, че 9630 е кратно на 3. Така, значи едновременно и на 2, и на 3, и на 5 е кратно числото в Б точка 9630. 26. Кое от твърденията не е вярно? Всяко естествено число е кратно на себе си. Разбира се, това е вярно. Числото 5, кратните са му 5, 10, 15 и така нататък. За числото 11, примерно, кратните са самото 11, 22, 33 и така нататък. Тоест всяко естествено число е кратно на себе си. Това е вярно. Ние търсиме това, което не е вярно, т.е. грешното. 5 е просто число и това е вярно. 2505 завършва на 0,5. На предишните задачи някъде казахме, че за да се дели на 25, трябва да завършва на 25, примерно 125, 325, 725 или пък на 00 да завършва. Тоест 100, 200, 300 и така нататък. Значи ето го грешното твърдение или това, което не е вярно. В точка.